Хубавото на това да обработваш видео, което е снимано преди година, е, че и ти все едно го гледаш за пръв път. Животът ти в момента е толкова различен, осъзнаваш колко много време е една година, колко ти липсват пътуванията и в същия момент някак косвено се пренасяш на местата, които си посетил и се срещаш с едно изминало теб, с неговите страхове и вълнения, проблеми и възходи, съпреживяваш нещо със себе си наново. Това, ако не е пътуване във времето, не знам кое е. Така и с повечето ми влогове тук. Страхотно е да се връщаш във времето и да си спомняш това и онова. Препоръчвам видеодневниците на всички, защото спомените понякога не са достатъчни, поне на мен. Даже не знам, че съм постигна. Как се чувстваш? Страхотно. Все едно не съм летял с самолет. Доста приятен полет. Ти летял с самолет доста скоро. Аз не съм от година и нещо. Как от година и нещо? Така. Последния път, когато ходихме в Англия. Нищо, чак това става. Този месец се получи така, че посетих 4 държави за един месец, а Петър 5. В Братислава отидохме началото на май 2022. Даже беше 1 май. Ден на труда. Аз и утре вечерта е спасена, защото ни казаха да отидем до този магазин на бързо. И че човека може да ни продаде нещо, и тук не избухи. Буквално го накарахме да работи на деня на труда. Аз не знах, че тук има труда. Ето, почти цял свят има без щатите, бейбе. Добре, хубаво да се избрала, бейбе, браво. Аз знаех да е ефтин бързо. Какво се бързи хотелчето? На здраве. Днес не върви да хващаме хората в последния момент. Се скараме на Уизер, да демандам да говорим с менеджера. На здраве, бейбе. Та-да! Има много такива колела, като Съркъл в София. Днес като цяло нямаме план. Ще видим какво ще правим. Ще трябва да отидем до Starbucks. Ние няма да се лежим само в леглото, бебе. Ние ще се оправим, си пинем кафенце. Добре, да, аз не бързо. Просто предпочитам да пия кафе в Starbucks. Starbucks. Може да пиеш кафе в Starbucks и в София. Поне 5 Starbucks има в София. Те там са просто да пак. Може пред поне един от двамата да е красив. И когато това не може да си ти, аз ще се погрижа. Значи така. Ето така ще влогвам, за да се вижда нещо. По Уизер имаше ефтини билети за 4 дена престой, но когато се разтърсих за забележителности да направя програма, който ме познава, правя натоварени програми за всичките пътувания, да няма празно. Но единственото интересно, освен един замък, една статуя и една църква, беше бързия влак до Виена. Направо е сюрреалистично как две столици са на част път с влак и то едната е Виена. А във Виена имахме какво да видим, но за това в следващото видео. Навсякъде, освен номерата, има и посткодовете, което е доста cool. Това би трябвало да е фонтана на мира. Къде отиваме, бебе? Имаме на хубавия фонтан там, където трябва да се налетището. Защото не мога да разбера на място, където по принцип се чака. Защо няма достатъчно седалка? В смисъл, аз ще да направя като някакъв театър. Винаги ме впечатляват кътчета с много места за сядане, защото сякаш никога не са достатъчно на повечето места. Малко лирическо отклонение, наскоро научих за направление, наречено антиурбанизъм в дизайна. Може да се нарече също враждебен или изключващ дизайн, който умишлено е направен неудобен или най-често да не позволява на бездомни хора да спят на пейки, например.
Местата са специално проектирани да са враждебни към хора и нуждите им, което малко ме натежи и от тогава започнах доста да забелязвам такива места, но и да забелязвам обратното. Снимам видео в момента, защото старикат. Като цялото тук на Братислава има доста вайб на Пловдив. Има си и Стар град. Доста градове в България имат Стар град, но като цяло, като големина, като цени, като горещина, има за мене доста Пловдив вайб. Петър се справи с все пак да стигнем с навигацията. Все пак да стигнем. Тук какво ще строят? Виж кучетата! Има кучета. Не са мега много, но се срещат. В смисъл, не улични, разбира се. В смисъл, улични няма, май. Поне не съм виждала. Но аз като цяло не съм видяла за нито една разгърдена жена като мене. И се чувствам малко exposed. Starbucks. Здравейте от Братислава. Аз се покрих малко, защото не стана студено на сянка. Тук е лято, ама не е толкова лято. Сега сме на центъра на Стария град, който е станал град през 1291 година на 2 декември. Преди това е било селище с придворните на замъка, на който ще отидем след малко. Кажи какво откри за театрите? Да, театъра в Братислава е от същите архитекти, които са направили театъра в София, Народния театър Иван Васов, както и още 50 на театъра в Европа. Нека франчайз театър. Малко франчайз. Скоро ще ходим и там да се тагнем от Народния, може би да изиграем една партия шах. Спряхме за малко в Starbucks. Предполагам, че има много неща да се видят, ако си вместените се занимава да се разхождаш, но като цяло за един ден може да се отиколят най-важните неща. Пак бих дошла в Словакия, защото аз сме в Словакия. Словакия сме бели. Оба. Защото има едно много красиво място, за което обаче трябваше да се наемам коле, да пътуваме 4 часа от тук. И реших, че за сега е по-добре да си починем малко, а не да дойдем и пак да караме, което правим в България. Буквално навсякъде. Нон-стоп, да. Но днес ще обиколим и утре отиваме, фактически си ги разделихме така 2 нощи тук и 2 нощи в Виена, където имаме пълна програма, където ще ходим в зоопарка, в Виенската опера и в музея Белведер. Белведере. Как се казва? Белведере. Да, за да видим целувката. На Густав Климт. Браво, Бело. Спомни се. Как няма? С картина я знам. Да. Покажи тук. Показвай. Това е най-стария стария център. Да, центъра на града трябва да е това. Площадчето, предполагаме, че това е общината тук. Там отсреща има войник на Наполеон, с който всички се снимат. И София, с която също всички се снимат. Следващата ни спирка трябва да е замъка, който е нагоре. Може би това са му крепостните стени.
И се опитваме да се изкачим, защото е баяна високо. На къде мислиш? Айде! Аз общо взето търся сянка. Тук няма изобилие от сянки, за съжаление. Но може би скоро ще стигнем до замък. Мисля, че сме почти там. Легенда. Ние сме тук, май. Поне така изглежда. Не знам. Ето го. Просто очаквах, че ще има от някъде тук. Явно е напред, да. Как рейтваш разходчицата? Доста че са го отворили тук като парк. Има си хора, дето си чилват, има детска площадка. После ще се качим горе, да го видим. Също. Много ми харесва въртиса, че има мега много място за сядане. Това е супер яко. Та-да! Доста красивичко. Другия хотел, дето щях да избера, беше ето. Виж колко близи е. Да, но ще да е близичко до разни неща. Защото това не беше много далече да сме. Не знам дали се виждат всичките вятърни мельници ли се казва? Как се казва? Оу! Те са мега много. Кога ще ги стигнем в стрит? Това може и да е, да. Може и да е тук. Словакия. Нещо за почивка. Доста красивичко. Билетният център не работи. Тук е просто празен английски двор. И има кладенец. Има и вода. Май да не пуснеш нещо. Да, аз държа всичко. Хело! Сега очилата ми. Ако бях с твоите очила, щяха да паднат. Иначе е хладничко и приятно тук. Нали? Но така не намерихме къде да си дадем парите. И градините са отворени, които съм чувала, че принципно си се плащат. Нямам никаква идея. Не, че се оплакваме, де. Малко срещу слънцето ще го снимам, ама... Нищо. Просто малко останахме без телефони, които снимат готино. Петър се опитва да види какво става с телефона, защото имаме някакъв доста лош късмет с телефоните на този трип. Това е Народният театър, за който, не за когото, както казах по-рано, споменахме, че е направен от същия архитект или проектиран от същия архитект, от който е направен и нашия Иван Вазов. Ох, казах го, това беше много трудно. Ние сме на най-якия руфтоп на света. Толкова е готино. Подухва вятърче. Имам екран тук, но е много готино. И сега ще хапнем, ще пинем. Така. Хайде, похвали се. Какво си взе? Значи, взехме си малко местна музика. Колегиум Musicum. Да. Speak Memory. И някакъв готин албум, Progressive Rock. Взехме си малко местна музика. Аз мислех, че другия албум взехме. Тази ми препоръчаха
си на фермата, пак прогрес Прок. Така от Spotify, от YouTube, защото чухме ни допадна. И взехме нещо по-комерциално. Или вече казваме. Тук цяло е много готино, само че правят ремонт. От студентски град. How cool is that? Сигурно са ви излизали реклами във Facebook на Дедолес. Ето истински магазин. Искаме да кажем, това не е платена антиреклама. Бяхме си взели такива чекли, само че с пантички и едни с патата. И ни направиха такива брутални пришки. Ето тук отгоре. Доста кофти. Ето е сината църква. Та-да! Да, то в танец може да се качваше. Расплата будет, но я буду просить, чтобы она была не такой жестокой и не Волшебната катерица Беатрис и мне жаль вас. волшебната сова. Я понимаю вас как же. Разкажи, какво правим сега? Слушаме батроманс на акордеони и барабани. На акордеон. То е цял оркестър, ама не знам дали ще чува. Еми ще видим. Да бе, аз видях някой да се разхождат с тромпети и с Ето сега той акордеон няма се чува толкова. Това са духови инструменти. Не знам. Ние с нощи се прибрахме след сината църква, поспахме и тази сутрин се чекираме аут и заминаваме вече за Виена. където сме две нощувки, само че на различни места. Да, защото... Първата ни нощувка е в едно хотелче до зоопарка, който ще посетим утре, въпреки че не е веганско. Обаче това зоопарк би трябвало да е един от доста добрите и също така е най-големия в света. И има панди. Панди, да. И там ще се разхождаме почти целия ден. Вечерта сме на опера. Следващия ден ще спим в едно доста интересно място. То е хостел с такива капсули, прилича на някакво нещо from out of space. Доста готино. И след двете нощувки се връщаме в Братислава, където ще си вземем полета към София. Така е. Ти си най-красивото момиче. Какво? Ти си най-красивото момиче. Дай пак, че то ще спре. Я пак. Какво? Как? Сега отиваме да се настаниме. Не го ли хвана? Не, защото... Защо? Защото си ме учила да такова... Да... Чакай да ми снимам. Защо не си кой откури? Извинявай, бебе, обаче. Всеки. That's what, бебе. Обем зиро. Сега вафлички да какво ти правим? Там. Да видим. Има хора в момента. Въпреки, че те никога повече няма да ме видят през живота си. Докъде бях стигнала? Обърни се, защото после няма да се харесаш. Ето, аз защо няма да се хареса. Стига да е. Много си хубави така. И... този ъгъл е страхотен.
Ма това не са ролиците. Е там отзад са. Аз просто искам той да ми докаже, че... Има няколко чанти, има часовник един, много което искам. Не, просто ако го получа, аз ще знам, че този човек се е лишавал много дълго време от нещо, за да ми сбъдне най-лудата мечта. Обичам подаръци. Много обичам подаръци. Моя любовен език е подаръци. Обичам подаръци, подаръци. Подаръци, аз обичам подаръци. Мисля, че... Един часовник. Един часовник? Какво толкова? Я да се видя. Ето го Народния театър, за който... О боже, не толкова съм зле. Исках да обясня как се изразих супер тъпо и ще стане голям блупър, за който да включа, нали, накрая, но аз днеска нещо не мога да говоря, не знам. Да, обясних за блупърите в друг блупър. Невероятно съм. Добре. Изправи се малко, бебече. Така. На тебе какво ти харесва? Всичко. Хареса ли ти тук? Много. Готина, нали? Готин вайт има. И аз пак бих дошла, особено да посетим високите Татри. Не знам на български как е Хай Татрас. Не знам, Татра... Чай да видя нещо. Али записваш? Да, записвам.